Здравейте от мен отново. Както ви обещах, ще има още едно видео. И това видео, темата на видеото ще бъде ремонтни дейности, които предприехме в къщата, която закупихме миналата година. Първото нещо, което направихме, е да сложим в стаята на дъщеря ми така наречения дак капел. Или това е едно издължение на покрива към страната на прозореца, така че да има повече прозорци на стената и да влиза повече светлина. Защото тази част, тази стена е от към страната, където тази стена е от страната, където пече слънце. И е грехота в тази стая да няма светлина. Тоест, покрива започва от втория етаж да бъде изкосен, ето така. И ние искахме да го изправим. Единствен начин да се изправи е да се направи едно продължение от към прозореца. Тоест, избива се цялата стена и допълнително се инсталира това удължение. Това удоволствие ни струваше доста пари. 15 000 евро, спомен. Друго, каквото предприехме е да сложим алуминиева, не алуминиева, ПВЦ. ПВЦ до грама, алуминия беше по-скъпа. Сложихме ПВЦ до грама и сменихме входната врата на къщата с цвета на дограмата. От външна страна е антрацит, от вътрешна страна е бял. Не на цялата къща, сменихме от предната страна, тъй като от другата страна, от задната страна, от към градината, на първия етаж решихме, че по-нататък ще сложим плоскащи врати, тъй като цената беше доста скъпичка и решихме, че с това може да почакаме. На втория етаж е дак капела, който обхваща 2 стаи. И на третия етаж предните собственици вече бяха сменили прозореца и ние си казахме, това също може да почака. Така че за сега направихме само предната страна на къщата. Сложихме на първия, на втория и на третия етаж навсякъде и сменихме входната врата. Следващото, което направихме, всъщност направихме го, защото изникна проблем. Не сме си го търсили. Имаме подово отопление, имаме бойлер, но явно имаше някакъв проблем с този бойлер. Беше по-стар, водата беше, както се ставаш да и нямаш топла вода, трябва да доливаш вода където ти е бойлера. И решихме, че това не е начинът. Накарахме един човек да дойде да го провери, смени изцяло бойлера, устройството, което ти показва колко раз всичко е новичко. Супер. Това удоволствие също ни струваше доста. За дограмата мисля, че не споменах колко ни излезе. Е всичко около 30 000 евро. За бойлера да се смени и решихме да сключим абонамент също. Тоест в този абонамент, ако те идват и ти правят на 6 месеца преглед на бойлера, дали има нужда от смяна на нещо и така нататък. Всичко ми струваше около 2500 евро. Другото, което решихме да направим, т.е. не сме решили, трябваше да го направим, защото изникна проблем. Имаше много гадни малки мушички в антрето. Чудихме се откъде идва. И решихме, че може би от тръбите, защото отдолу са тръбите, т.е. както е антрето, дигаш един капак и отдолу е мястото, където можеш да се навреш, да си пълзиш, да си гледаш тръбите, дали имаш някакъв проблем с тръбите. И видяхме, че нещо явно има от тръбите. Извикаме човек за тръбите,
И я погледна, каза, да, направ ход сме, има спукани тръби, пукнати, трябва да се сменят. И така, това решихме да също го направим. Не се сещам за колко ни взеха, мисля, че около 2000 евро. Имаше още, какво ще сменихме? Решихме да сменим покрива, керамидите, защото бяха много стари, всичко беше много старо. Имаше една дъска, която беше леко щупена, когато мах зона панелите, зон панелите, когато ги махнаха, имаше една тръбичка, която беше не тръба, града, която беше леко пукната, трябваше да се смени. Така че си сменихме целия покрив, керамидите и отдолу дъската, която беше пухната, се смени. И това струваше доста пари. Всичко струва пари. И така, как успяхме да се справим с това? Печалбата, която беше от продажбата на апартамента на мъжа ми, отиде за това. Т.е. разликата, която беше ни дадена, печалба, ние вложихме в къщата. Не е лесно, но се справяме по някакъв начин. Имаме малко повече разходи в момента. И съответно не трябва винаги да си на штрек, да си пазиш някакви пари, защото не знаеш какво ще ти изкочи. Все пак е къща. Да, виждате, има и климатик. Доста нашумелост. Вече по новините взеха да казват, че в страните от Централна Европа няма климатици в къщите им. Какво да ви кажа? Ние си купихме къща, в която вече си имаше инсталиран климатик. И не е трудно да си инсталираш климатик в къща. Да, вярно е, казвате, че трябва да си изискваш първо позволение от общината, защото един вид се нарушава фасадата на къщата. И това позволение също струва пари. Да си купиш климатика също струва пари. Да ти го инсталират също струва пари. Всичко струва пари. С една дума. Аз се радвам, че имаме, защото миналата седмица беше много горещо и нямаше как да се спиме нагоре. Знаете, че горещия въздух отива нагоре, а студения остава долу. Така че на първи етаж, даже без климатик, беше по-хладно, отколкото на другите етажи. Съответно, много трудно си купихме и доста неща, като мебели за къщата. Много исках всичко да бъде в по-модерен стил, тип джапанди. Съответно, смених маса, смених доста неща. И за градината трябваше да купим неща, защото пред това нямахме градина, нямахме мебели за градина. И там отидаха доста пари, мога да кажа около 10 000 евро за мебели, холови масички. Може би другото видео ще ви опиша точно какво сме взели, като линкове едва ли мога да предложа, защото не се сещам вече даже откъде сме ги купували нещата. Още важни теми, които бих искала да засегна на следващия път, е работата ми в Холандия, която как се стигна така, че отидох в друг отдел и в момента и се занимавам с съвсем различно нещо в същата фирма, но в друг отдел. Отидох в отдел Cost Control на проекти и в момента съм Junior Cost Control.
Но затова следващия път ще става вече дълго видеото. И ще ви обясня как стоят нещата, дали като в България да се преместваш от една фирма в друг, от един отдел в друг отдел в една фирма. И всички преговори, как стоят нещата, как по-лесно как да си изискваш по-висока заплата. Всички трикчета, които сме... знаете, ние българите сме такива, ние сме по триковете, използваме трикове. Само, че тук в Холандия също си има трикове, които са различни от тези от балканските страни. Но за това следващия път. Чао! Хубав ден! При нас е още ден, все още светличко навънка и аз правя и вечеря в момента се чува даже. До следващия път. Чао, чао!